Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно. Ето важните теми до 20 часа. Продължавам с темата, за която снощи започнах да ви говоря в това студио. Трусът на Уолл Стрийт в петък прерасна в понеделнишка буря на американските пазари, която през Азия достигна и макар и силно намалена до Европа. Dow Jones загуби 4,6%, но още по-интересно е, че VIX индексът на волатилност е с връх от лятото и достига до отметка 40. Важно е да бъдат разбрани разликите на сегашния рус с кризата от 2008. И така, макроикономическите показатели са отлични, икономиката на Съединените щати и по света расте, данъчните реформи на Тръмп допълнително допингираха възхода на бизнеса и еуфорията на пазарите. Особено интересно е, че заплатите в щатите нараснаха, като според някои анализатори това връща страха от инфлацията. Опасенията са, че Федералния резерв в отговор ще вдигне лихвите, което допълнително привлича инвестициите към държавните ценни книжа, чиято доходност расте. Други анализатори обаче казват, че инфлация в Съединените щати може да бъде внесена само с цените на петрола или с нисък долар. И двете фактори, и двата фактора не са активни. За всичко това ще говорим след секунди пряко с финансиста Борис Петров. Интересно е, че за сега Тръмп не е твитнал, както обикновено правеше при рекорди на Dow Jones. Другото интересно за отбелязване е, че най-малко щети на борсите понесоха IT-компаниите. Има много и основателни причини IT-секторът да бъде сред най-малко пострадалите от този борсов трус, защото ако има нещо сигурно като инвестиция, това са високотехнологичните компании, които постоянно растат и променят всички сектори на икономиката. Да ви припомням ли Uber и такситата, SpaceX, Tesla. Днешното изстрелване на тежката ракета, точно, може би най-тежката ракета от SpaceX, или пък да ви припомням ли магазините без каси на Амазон. Сега гигантите на Силициевата долина са започнали битка с рака. Бил Гейтс и Джеф Безос инвестират в малката IT-компания Graal, която работи върху така наречената течна биопсия, при която с тест ефтин за 100-200 евро могат да бъдат открити много от различните типове рак, преди всички всякакви признаци, които могат да бъдат намерени. От друга страна, Microsoft създават лаборатория, в която лекари и програмисти се стремят да открият начин да репрограмират една клетка, както става при един компютър. Това звучи фантастично, господин Иванов. Възможно ли е? Аз смятам, че бъдещето ще покаже, но при всички положения вярвам, че е възможно. Колко ще се промени светът от тук нататък? От IT сектора, разбира се. В близко бъдеще известни сциентолози твърдят, че ще бъдем хибрид между компютри и хора. Колко близко обаче това бъдеще, те смятат, че след 100 години вече всички ще сме нещо като четвърти епоха. Да, полукомпютри, полухора. И може би ще бъде за добро. Никой не знае. Мой гост е Спас Иванов от Sentio България, фирмата за компютърна сигурност. Абсолютно случайно той ми гостува в Деня на сигурността в интернет. Иначе от българските теми, след като вчера министър-председателят Борисов, главния прокурор Цацаров и финансовия министър Горанов се похвалиха почти назидателно спрямо от други страни от Европа, че България е абсолютният отличник в Европейския съюз в битката срещу контрабандата на цигари, добре е да се види какво е действителното положение. Едно специално проучване на Института за пазарна икономика от 2007 до 2016 година показва, че картината не е така розова. Въпреки спада на незаконната търговия с цигари през последните години до около 7% от общия пазар през 2016, негативните ефекти остават сериозни. За 2016 година контрабандата е от близо 1 милиард къса незаконни цигари, което е ощетило бюджета с 200 милиона лева. Интересно е все пак, че в пиковия момент на незаконната търговия, това е през 2010 година, пропуснатите приходи за бюджета са надвишавали от контрабандата с цигари 800 милиона лева. За всичко това говорих в Денят в 13 с Петър Ганев от Института за пазарна икономика. Защо толкова болезнено реагира властта, когато Европа говори за корупция в България, господин Бунджулов? Още повече от днес България е в един много неприятен, да го наречем, сандвич за антикорупционна битка. На север в Румъния, както казва Борисов, министрите влизат в затвора на всеки 3 месеца. На юг в България започна грандиозно, в Гърция започна грандиозно разследване срещу, забележете, 8 бивши министри и 2 бивши министър-председатели, които са вземали
подкупи от фармацевтичната компания Novartis. Защо така реагира болезнено властта в България? Изглежда, защото корупцията продължава да бъде много сериозен проблем. И тя го знае. А доказателствата? Ето това е. Това се чака. Това е проблема, това вече е свързано с функционирането на съдебната система. Мой гост е политологът, преподавател в Университета за национално и световно стопанство, доцент Андрей Бунджулов. С него ще коментираме и този интересен документ, или по-точно таблица, която изтече към денят от Европейския парламент и показва нещо много интересно, което е свързано, може би, с разговорите, които в момента води министър-председателят Борисов с холандския си колега Рюте. Защо светофарите светят жълто и червено пред България за ERM2 и за влизането в Шенген? От важните световни теми, които следя в деня, трябва да се отбележи, че в Германия все още няма коалиционно правителство. Меркел и Шулц продължават разговорите, но един добър знак за евроикономиката и за Германия е, че могъщият профсъюз IG Metall постигна споразумение с работодателите за повишаване на заплатите с 4,3% и 28-часова работна седмица за работниците, които по точно определени причини, като гледане на дете или на родител, могат до 2 години да запазят възнаграждението си. Същевременно работодателите получават възможност други работници да имат 40-часова работна седмица. А във Франция президентът Макрон, който днес и утре е в Корсика по повод 20-годишнината от убийството на префекта Ериняк, има и други грижи, освен исканията на националистите. През уикенда на два частични парламентарни избора партията на Макрон загуби от традиционната десница. Това се обяснява както с организационни причини. Просто партията не е вкоренена в политическия пейзаж на Франция. Така и както говорихме с Любомир Роглев от Париж, се дължи на това, че французите не виждат обещаното от Макрон повишаването на покупателната способност за тях. Две думи за времето. Време е Диел Спорт. Тази нощ и утре ще има променлива облачност. Сутринта в Югозападна България през деня на места и в други райони ще превали дъжд. Сняг ще превалява само на отделни места в планините, но заради южния вятър постепенно ще преминава в дъжд. Минимални температури между минус 2 и 3 градуса, максималните 7-12 градуса. Време е Диел Спорт. Ето и онлайн информацията за състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта airsofia.info. Впрочем, на този фон вчера екоминистърът Нено Димов обеща, че през новия отоплителен сезон ще има повишен контрол на качеството на твърдите горива за отопление на домакинствата, което е важен, но далеч не е единственият източник на замърсяване на въздуха с фини прахови частици, които, знаете, са вредни за здравето. Например, е интересно дали столичната община има данни откат за ефекта от дарените газ анализатори.